И така, на живо от студиото на Нова в София, вие гледате Събуди, се продължаваме с предупреждение. Множество сигнали за получени имейли, с които интернет потребители са рекетирани, затова предупредиха от ГДБОП. В електронните писма се твърди, че изпращачите имат компрометиращи видеоматериали, които ще разпратят до всички контакти на жертвата, ако не получат пари, ако не получат откуп. Мисля, че имаме възможност да видим един такъв мейл. Сложих зловреден софтуер на сайтове, които си посещавал за забавление и докато гледаше видеата, получих достъп до камерата на компютъра ти, както и до екрана, който гледаш. Горе-долу това пише в въпросните писма. След това софтуерът ми взе всичките ти контакти от Messenger, Facebook, мейл, направих клип с разделен екран. Какви клипове си гледал и какво правиш? Ето така звучи изнудването. Комисар Явор Колев, добро утро. Началник отдел киберпрестъпност в ГДБОП. За това ли става дума? Това ли е съдържанието на тези писма? Това е писмо, което от началото на седмицата, края на миналата седмица, беше разпратено до десетки хиляди, да не кажа и стотици хиляди ползватели на електронна поща. В България? В България, да. Само в България? Разбира се, тази форма на рекет е позната и в други страни, но тук говорим за една спам-кампания, която е насочена към български потребители. Огромен брой сигнали получихме от на електронната поща на службата, също така множество телефонни обаждания от мои приятели. В това число и аз самия получих на служебната си електронна поща именно такова писмо. Такова писмо с такова съдържание, че имат за вас компрометираща информация, кадри, точно видео така. И така. Точно искат така. Пари, така ли? Искат 3000 долара, между 2 и 3000 долара, които да бъдат платени чрез биткоини. Към вчерашния ден, 27 юли, биткоин портфейла, който беше посочен в писмото, е празен, което тоест, означава, че няма, да, изплатени суми към портфейла на престъпниците, но не трябва да бъдем така спокойни, защото тази форма на рекет може да бъде, преобразувана и да се искат пари, да кажем, през фирми за бързи парични преводи, където много български граждани в други форми на измама и на сексуално изнудване плащат суми. Имаме постоянно такива сигнали в службата. Идват хора, които се оплакват с това популярно, да кажем, сексуално изнудване, свързано с фалшиви профили в Фейсбук, които ви пускат покана за приятелство. Привлекателни млади дами с оскъдно облекло пред камера извършват определени действия и ви приканват и вие да се включите. Не знам каква е причината хора на възраст, сериозни, да допускат да извършват такива неща, чрез които след това биват рекетирани и плащат големи пари. Да, не много отдавна предупредихте за ето тази схема. Казахте, че има много хора, които са потърпевши и в България, включително популярни хора, да, политици. И продължава. Имате ли информация, че са плащали наистина? Защото да, и продължава. Това е едно изнудване, което може да продължи до безкрай. Нямаш гаранция, че ако дадеш едни пари... Нямам точно представа каква е причината да се допускат, примерно, да извършваш такива неща пред камера. Може би това са самотни хора или след употреба на определени субстанции. Да, или на алкохол дори. Да, и на алкохол. Но, за съжаление, има такива случаи. Но то бизнес си върви, казвате. Да, също така върви бизнес с така наречените американски генерали. Или, които, това пък какво е? Това е самотни жени, осъществяват контакт пак през профили на така наречените американски генерали, изглеждащи добре в военна униформа, които започват един разговор с съответната жертва и казват, че ще изпратят в България определени документи и сума пари, които жената да пази тук. И оттам се започват едни... Това е нигерийска схема. Mm-hmm. Започват се едни обяснения, че пратката е била спряна на митница в някакъв град и трябва да се платят 3000 евро, после отива на друго място, да се платят транспортни разходи и така нататък, като сумите набъбват с десетки хиляди евро. Сега, ясно ми е, че статистика обективно е трудно да имаме, защото най-вероятно голяма част от потърпевшите на такива схеми, особено тези, които са свързани с някакъв тип сексуално изнудване, най-вероятно рядко подават сигнали. Да.
защото е деликатна тема и вероятно се срамуват. Но все пак, увеличава ли се броя наистина много на тези случаи? Ето, вие в рамките на 2 минути казахте 3 различни схеми. Престъпленията в интернет пространството, предвид това, че интернет става все повече и повече една среда, в която нашия живот преминава. Онлайн средата завладява и завладява живота ни, така че и всички наши дейности, повечето наши дейности се извършват в интернет. Затова е нормално да се увеличават и престъпленията. И вчера въпросът е дали имате възможност и ресурси да ги догонвате, даже дори да ги изпреварвате в техните, да противодействате. Противодействаме ефективно. Аз трябва да кажа, че от март месец тази година с заповед на министъра на вътрешните работи сектор киберпрестъпност беше увеличен, беше развит в отдел и неговия щат тройно беше увеличен. И тоест има много повече специалисти. Ние в момента, разбира се, да, имаме трудности с повишаване на административния капацитет, назначаване на качествени служители, но почти щатът е изпълнен с млади, компетентни хора, които работят много добре. Но наистина сигналите и случаите, по които работим, ни заливат. Как може да се стигне до авторите на ето тези електронни писма, с които започнахме, които изнудват с уж някакви клипове с сексуално съдържание? За съжаление, съдържание. Тези авторите и въобще извършителите на компютърните измами обикновено са в страни от Африка, африканския регион, където ние нямаме добро взаимодействие по линия на международното полицейско сътрудничество с тези държави, а и там органите на реда не са достатъчно компетентни, вероятно, за да могат да противодействат и те ефективно. Тоест, вие какво може да направите? Но да застанете и да предупредите? Не се от една страна, от една страна ние водим една такава превантивна кампания. Благодаря и за поканата да участваме в това предаване. Чрез различни форми на информиране на обществото. Знаете, че ние имаме сайт cybercrime.bg. Провеждаме срещи с ученици в различни училища, където разкриваме опасностите в интернет за децата, сексуалните престъпления срещу деца. И това е една от формите да информираме обществеността, да противодействаме. Но в много важна форма на противодействие на киберпрестъпността е именно повишаване на степента на международното сътрудничество. И ние имаме чудесно взаимодействие с всички страни от Европейския съюз, чрез централата на Европол и комуникацията там. От друга страна Интерпол, който обхваща над 160 държави в света и въобще с различни линии на комуникация, така че ние изпращаме, когато имаме такива сигнали на нашите партньори и разбира се обменяме информация, така че такива източници на извършване на престъпления да бъдат неутрализирани. Сега, това е когато извършителите са някъде, не знае но къде. Когато обаче са у нас, разказвали сме и друг път за кибертурмоз между деца. Разказвали сме за сексуална експлоатация от страна на педофили, пак спрямо деца в интернет. Тези случаи зачестяват ли? На тях как противодействате? Наскоро, мисля, преди няколко месеца беше, разбихте един от големите педофилски сайтове, който беше зад IP адрес в България, нали така? Но да, предполагам, че на него място веднага са изникнали два нови. Такъв е този, как се казва, мръсен бизнес, че най-вероятно значи, е така. Нека да разделим нещата така. Сексуалните престъпления срещу деца, които са свързани с сексуално изнудване, извършвано от педофили, български педофили към български деца, е едната страна. От друга страна има много широко развитие и на проблема с разпространението на порнографски материали с участието на деца, на сексуална експлоатация на деца. Почти ежедневно, миналата седмица, и още дори не е излезло в медиите съобщението за задържан такъв, който разпространява материали с сексуално изнудване. Но децата, които стават жертви, обикновено пак чрез социалните мрежи, с тях се осъществява контакт във Фейсбук, да кажем, и от профил на техен връстник, фалшив профил на техен връстник, започва се комуникация, детето е много доверчиво, особено по-малките деца. Което по-знае до къде може да стигне. И се стига до
Стига се, разбира се, до създаване на порнографски материал с участието на детето, което само изпълнява определени неща пред камера и чрез тези материали то бива изнудвано и случая ескалира. Дори може да се стигне до извеждане на улицата и реална среща с педофила, реален контакт, сексуален и, не дай Боже, и още по-тежко развитие. В този смисъл, пак казвам, ние провеждаме много сериозни кампании с неправителствени организации, какъвто е Център за безопасен интернет и мои колеги обикалят всички училища, никога не сме отказали да информираме децата за опасности. Аз ще ви пожелая успех и с какво да завършим? Може би към родителите, призив, защото последно за децата говорихме, широко отворени очи. Разбира се, абсолютен контрол над дейностите, активността на децата в интернет пространството, защото детето в стаята си пред компютъра не е на безопасно място. То е някъде в мрежата. Благодаря ви, комисар Явор Колев, началник отдел киберпрестъпност в ГДБОП.